Привет, мило. Как ти казах, отих да тичам тази сутрин и стигнах до Лондон Бридж от Кенъри Уарф, който всъщност не се вижда тук, но това е Лондон Бридж. Това там също се вижда и Government Building. Ето това е тук, което прилича на яйце. Норман Фостър го е правил. Има много лодки. Сега ще отида на самия Лондон Бридж и ще се видим оттам също. И тук има невероятни сгради и е много прекрасно. Сега ще покажа също това. Привет! Не искаше без мене, затова и аз съм тук. И стигнах вече от другата страна на Лондон Бридж. Това тук е Тауъра в Лондон, дето са държали всички престъпници и някои известни. От среща се вижда Норман Фостър Билдинг на кмета на Лондон, известна като яйцето или тестикъл. От среща има военен кораб и... Всъщност това беше Тауъра в Лондон. Това е част от екстеншена. От другата страна на Слънцето съм, затова моста не се вижда добре. Но ще отидем и от другата страна. Това е Тауъра в Лондон. Има хора с катапулти, мислят, че застрелят нещо. Да, косата ми става на нищо от вятъра. Косата ми много искам да се разходим тук. И сега си говоря с тебе по телефона. После ще видиш как си говорим. Също сега ще видиш. И сега съм на... Нали ти казах, че отида да тичам? И сега съм дотичал до Лондон Бридж. До тоя. Лондон Бридж, на който тичах от Кенъри Уорф, което е там, където ми беше пръста зад това, се виждаха едни небостъргачи в далечината. От там дойдохме. Много е приятно. Но искам да те разхождам тук. Невероятно е. Липсваш ме. Чао! Tells you how they used to do it. Like now it's like, but it used to be seen. Try and you go down to the whole black team on the other side and they show you. No, not anymore. You get to walk across the thing at the top. It's very high. So they go this way and then look a little bit steamy. You've got models and stuff that you walk all the way across to go down and you walk down the bottom to the steam room and you. Right. Oh, when you
going to do my hair. Oh, my God.